Със състезателя номер 130, точно както Джеймс Дин, Христо Цветанов с неговата загряваща обиколка, с неговото E92 M50 Turbo. Доста рядка платформа за българската дрифт сцена. И начало на първия квалификационен рън за Христо. Добро изписване на цялата първа зона. Доста добро и дълбоко минаване през цялата втора зона с една много лека корекция. И дълбоко изписване на цялата трета зона и финал на първия рън на Христо. Начало на втори квалификационен рън. И от ентрито дълбоко влизане в втора зона, съвсем леки разклащания през зоната. Малко по-вътрешно за цялата втора зона. И се завърта малко преди финала Христо Цветанов, което ще му донесе 0 в неговият втори квалификационен рън, но все пак има не лош резултат от първият рън. Очакваме нашето